Хиляди работещи и синдикати се събраха на протест пред Министерски съвет. Искането е за по-високи заплати поне с 100 лева в държавния сектор в бюджет 2018, както и да не отпада клас прослужено време. От Федерацията на независимите синдикати от земеделието настояват за увеличение парите в бюджета на Земеделското министерство с 12 милиона лева за работни заплати в структурите на звеното. Искането на синдикатите е от юли. От поисканото увеличение в бюджета, който гледаме от вчера, увеличението е 4 милиона и половина. От тези 4 милиона и половина, 2 милиона са за увеличаване на, за да се достигне минималната работна заплата за 2018 от 510 лева. Останалите 2 милиона и половина са за да се постигне това увеличение на заплатите на работещите и служителите в въпросните структурни звена. Само че тези пари отново няма да стигнат за да се повишат адекватно. Само в Селско-стопанска академия работят 1300 човека на минимална работна заплата, а градушките са 900 човека, което означава 90% работят на минимална работна заплата и всъщност този ресурс, който се подава в разходи за персонал, ще покрие само това. На никого нищо от структурните звена няма да получат никаква стотинка увеличение. Да, ние искахме 12 милиона, които да са само за разходи за персонал, което означава работната заплата. Тоест, тези 12 милиона ги искахме за това, защото да могат да се повишат заплатите на работещите около 8 хиляди в тези структурни звена на Министерството на земеделието, където са контролни агенции, обслужващи земеделския производител с 15-20%, като разбира се вътре и Селско-стопанска академия. Аз съм на длъжността доцент и с степента, т.е. стъпката, която се предприема за увеличаване на минималната заплата, може би до 2 години доцентите в Селско-стопанска академия ще бъдат на минимална заплата. Мисля, че това не е нормално. Това ще откаже ли много млади хора, които искат да бъдат учени и да работят в Селско-стопанска академия, да го направят? Аз ще ви кажа само един факт. В момента за позиция чистач в банка, хигиенист в банка, има много повече кандидати, отколкото за работа в науката. Юлиан Йолов работи на полигона в Долни Дъбник като ракетострелец от Агенцията за борба с градушките. По думите му, там са 60 стрелци на 20 площадки. Заплатата е 365 лева. Увеличиха ни сега с 10%. Дадоха ни за 6 месеца напред парите и след нова година обещаха, ще ужидат точно 10. Ама дали ще стане за... и това увеличение ще минем под минималната 510. 506 става с това увеличение сега, което го направих. 506, а минималната 510. Това означава, сме пак под минималната и сме пак последни. Часовете са ни смяна 32 часа. Застъпване вечер, защото нощните смени трябва да сме по двама. А денем е сам човек. Шествието тръгна от площад Александър Невски и стигна до Министерски съвет, където президентът на КНСБ внесе протестна декларация с исканията на работещите. В момента заплатата на професор в Селскостопанска академия е 786 лева, на доцент 700, главен асистент 620, асистент 540. В академията заплатата на специалист с висше образование под 500 лева. Това е мизерия, мъка и унижение, което е национален въпрос вече за учените. Под синдикалната организация в земеделието заявиха, че продължават с протестите. Следващият е насрочен за идната сряда. В Деня на народните будители ние правим едно шествие, митинг, което в повечето случаи е мълчаливо. Говорят повече нашите плакати, ние ще бъдем заедно с БАН, защото и те по същия начин имат такова унизително заплащане. Аграрната наука е обречена на гибел, ако проблемът с ниското заплащане не бъде решен, заяви Светла Василева. Ще пострадат обаче българското земеделие и животновътство, които генерират приходи в държавната хазна.